Изграждането на всяка една тренировъчна програма, без значение нейните цели или от кого ще бъде изпълнявана, се изгражда на база три основни тренировъчни параметъра – тренировъчна интензивност, тренировъчен обем и тренировъчна честота. Резултатите от програмата и това до какви адаптации ще доведе зависи от спецификите на всеки един от тези параметри по-отделно, но и от балансът помежду им. Всичко останало може да се нарече второстепенно и се напасва по тях. В днешното видео ще обърнем внимание на тренировъчната интензивност. Атлетите могат да имат много различни цели, които да постигнат с помощта на тренировки с тежести или други спортни аксесуари, но ние ще разгледаме начините за постигането на двете най-често търсени – покачването на максималната сила и мускулната маса. Каква роля играе тренировъчната интензивност и какво всъщност представлява тя? В различните по характер спортове тя се определя по различни начини, но в тренировките с тежести ще я срещнете най-често като процент от едно повторение максимум, съкратено като процент 1 ПМ или на английски процент 1 РМ. Изразена по този начин, интензивността показва с каква тежест от максималната за едно повторение се работи. Например, ако на упражнението клек с щанга зад врат с тежест от 100 кг трениращият разполага със силата да направи само едно повторение, то това е неговият максимум, който също се нарича и максимална или абсолютна сила. Тоест, ако трениращият иска да кляка с интензивност 100% 1 РМ, ще кляка с 100 кг. Ако иска да кляка с интензивност 80%, ще кляка с 80 кг и така нататък. Тренировъчната интензивност е параметърът, от който зависи колко повторения можем да направим. При 100% интензивност по дефиниция може да се направи само едно повторение. При 90% повечето хора могат да направят около 3 повторения, при 60% могат да направят около 15 повторения и така нататък. В интернет има много таблици, които извеждат тази информация. Една много популярна, която може да разгледате, е в сайта exercise.net. Тук ще вмъкне едно уточнение, че макар повечето хора да могат да направят примерно 3 повторения с 90% от едно повторение максимум, то това може да варира много между отделните хора. Някои ще могат само 2, други 4, трети 5. Това е валидно за всеки 1% интензивност. Затова и често вместо процент интензивност се препоръчва следването на RPE скалата, за която ще ви разкажа след маличко. Логично изниква въпросът с каква интензивност трябва да тренира човек, когато цели покачване на максималната сила и мускулната маса. Този въпрос от много хора често се задава и като колко повторения трябва да правя за сила или мускулна маса. Преди много години се е смятало, че ако искаш да качаш мускулна маса, трябва да правиш повече повторения, някъде около 10-12, а по-малкото повторения, т.е. по-високата интензивност, не е ефективна за тази цел. Ако пък тренираш с още по-високи повторения, например 15-20, то вече тренираш за издържливост, не за мускулна маса. През последните 10-15 години обаче науката ясно затвърди, че специално за покачването на мускулната маса няма значение с каква интензивност се тренира, стига обаче да са изпълнени следните условия. На първо място интензивността да е над 20-30% от едно повторение максимум. На второ място тренировъчният обем, който ще разгледаме по-подробно в друго наше видео, да е еднакъв. И на трето място тренировъчната серия да се изпълнява максимално близко до мускулен отказ с максимално усилие. С други думи, няма значение дали се правят 10 серии по 5 повторения или 5 серии по 10 повторения. Щом и двете са с еднакъв обем, в случая 50 повторения общо, и двете са изпълнени с максимално или почти максимално усилие, то покачената мускулна маса ще е приблизително една и съща. На няколко пъти споменах усилието като част от изпълнението на тренировъчна серия. Зад него се крие концепцията за RPE – Rating of Perceived Exertion, или на български рейтинг на възприетото натоварване. За RPE имаме много подробна статия, с която препоръчвам да се запознаете на нашия вебсайт bbtrating.org. Съвсем накратко, в практиката RPE скалата служи за определяне на това колко повторения в резерва му остават на трениращия на всяко упражнение в края на всяка серия. RPE скалата от 1 до 10 и RPE 10 е максималното усилие. Това е изпълнение, при което серията се завършва едва и знаеш, че повече повторения просто няма как да направиш. За определяне на повторенията в резерва от 10, което е максималното усилие и невъзможност за направата на допълнителни повторения, се извади RPE стойността, до която е стигнал трениращият в края на серията. Например, ако имате за изпълнение серия в 5 повторения и RPE 8, значи трябва да изберете такава тежест, при която като изпълните 5-те повторения да имате в резерва още 2, т.е. 10 минус 8.
При серия от 5 повторения, но RPE 6, се избира тежест, която ви позволява да останат 4 повторения в резерва след 5 повторения. RPE скалата се смята за втори вид тренировъчна интензивност. Тя не замества по-популярната интензивност, която се определя като процент от максималната тежест за едно повторение, а я допълва. Но да се върнем на това, което казах преди малко, че няма значение дали се правят 10 серии по 5 повторения или 5 серии по 10 повторения. Щом и двете са с еднакъв обем и двете са изпълнени с максимално или почти на максимално усилие, то покачената мускулна маса ще е приблизително една и съща. И колкото повече повторения се правят и колкото по-ниска съответно е интензивността, толкова по-близко до отказ, т.е. 0 повторения в резерва или RPE 10, трябва да се тренира. Смята се, че до около 15 повторения в серия човек спокойно може да си оставя по 1, 2 и дори 3 повторения в резерва и същевременно да дава почти максимален стимул за мускулен растеж, но подминавайки вече 15-20 повторения, за максимален стимул е препоръчително да се оставят не повече от едно повторение в резерва. Трябва обаче да се има в предвид чисто практичната страна на нещата. Може да няма разлика за мускулната маса между това дали ще се правят 5 серии по 10 повторения или 2 серии от по 25 повторения, но да се тренира в серия от по 25 повторения наистина брутално изживяване, особено на по-комплексните упражнения като лек, клек или тяга. Също важи и за 50 серии по едно повторение, т.е. 100% интензивност. Това е убийствено натоварване за нервната система. Затова, въпреки всичко, за покачване на мускулната маса най-практично си остава да се тренира в интервала 6-15 повторения или интензивност между 60 и 80% от едно повторение максимум. Докато за мускулната маса броят повторения и интензивността са без особено значение, то за покачването на силата и по-конкретно максималната сила, това не е така. За покачване на максималната сила важи правилото, че колкото по-близо до максимума за едно повторение се тренира, толкова по-ефективно е покачването на максималната сила. Причината за това е така нареченият принцип на специфичността. Принципът на специфичността, простичко обяснено, ни казва, че адаптациите на тялото и организма ни са строго специфични към натоварването, на което са подложени. С други думи, ако искаш да подобриш резултатите си на упражнението клек, трябва да клякаш и да изпълняваш упражнения, които са максимално близки като биомеханика до клек. Ако искаш да подобриш времето си за спринтиране, трябва да тренираш основно и предимно спринтове. Ако искаш да подобриш плуването си, трябва основно да плуваш. Съответно, ако искаш да подобриш силата си за едно повторение, трябва да тренираш с интензивност, която ти позволява изпълнение на брой повторения максимално близко до едно. Малко е странно да се сравнява вдигане на едно повторение максимум с спринтирането, но силата също е умение, на което нервната система се учи. Има много голяма разлика между това как нервната система активира мускулните влакна, когато е подложена на 50% от едно повторение максимум и на 100% от едно повторение максимум. Съответно, колкото повече я тренираме да активира мускулните влакна около 100% интензивност, толкова по-добра ще става в това отношение. Звучи доста логично, като се замисли човек. Не случайно, когато сме малки, ни учат да караме колело чрез каране на колело. Това обаче съвсем не значи, че ако искаме да подобрим максималната си сила, трябва да тренираме само с 100% интензивност. Всъщност не е препоръчително, тъй като подобно натоварване изтощава нервната система много сериозно, а и така далеч по-трудно се натрупва тренировъчен обем, който все пак е необходим и за покачването на силата. Трениране с 80-90% от едно повторение максимум или повторения между 1 и 5 също покачват максималната сила, но колкото повече се отдалечава човек от основната цел, толкова повече намалява ефективността. Например, тренировки в интервала 10-12 повторения ще имат много по-малък ефект върху максималната сила за едно повторение, но пък ще се натрупа сила и силова издръжливост в интервала 10-12 повторения. Изключение на описаното до тук са напълно начинаещите, понеже при тях първите няколко месеца общо взето всичко покачва достатъчно ефективно, както силата, така и мускулната маса. Затова и при тях, поне в началото, няма особен смисъл да се използва интензивност по-висока от 80%. Най-важното, което да запомните от това видео е, че тренировъчната интензивност е от минимално значение за покачването на мускулна маса, стига да са изпълнени някои условия, но е от критично значение за покачването на максималната сила. В зависимост кой какви тренировъчни цели има, интензивността може и следва да се напасва според тях. Тренировъчната интензивност, заедно с обема и честотата, са от критично значение и за тренировъчното възстановяване. Без добро тренировъчно възстановяване е много трудно да постигнем добри резултати в дългосрочен план. Ако все още не сте оптимизирали вашето възстановяване от тренировките,
Силно препоръчвам да изгледате това наше видео. Не забравяйте да се отбиете на нашия уебсайт bb-team.org, а докато сте там, разгледайте услугите, чрез които можем да ви бъдем от полза. Благодарим и на нашите приятели от CrossFit 681 за възможността да заснем това видео в тяхната зала. Ако сте CrossFit ентусиасти или пък искате да опитате, тук ще намерите всичко, от което се нуждаете.